Колега. Да? Защо сте се подписали на моето място? Вие не внимавате ли къде пишете? На вашето място ли? Да, ето. Това вашето място ли? Да. Извинявам се много. Не ми се е сторило, че е вашето място. Ако не виждате, вземете си очила, колега. Може би ще трябва. По-мизерно тук не може да му докараш. Какво му е мизерното пък си голяма принцеса? Ще кажеш всеки ден към на елите. Защо пък един път да отидем? Като заслужиш тогава. Добър ден. Добър ден. Благодаря. Ти меню нещо не е наред. Какво не му е наред? Много е едно такова размазано, като си го печатали, не знам. Ти пак не виждаш. Този път съм се подготвила за повядане. Като Шерлок Холмс с типа. Друго е сега, друго е. Кой искаш, има принцеси? Щом съм принцеса. Джубове има. С каймак. Не мислиш, че вече е крайно време да се прегледаш? Да се прегледам. Еми да, така ли ще ходим с лупата на ресторант? Как да отидем на елита на ресторант да се излагаме? Права си. Може би наистина трябва да я на лекар, да си. Утре ще запиша час. Ми запиши ми. Здравейте! Добър ден! За какво сте дошли тук? Отскоро забелязах, че ми е по-трудно да чета. Да. Имам, освен това, ги усещам много изморени по очите си. Имам и главоболие от време на време също. Кога се появява то? След вечерта, след края на работния ден, предполагам, че заради това, че се натоварвам ушите и явно заради това, не знам. Добре, ако искате да ви прегледаме и да видим Супер, да. вземете си брадичката тук и челото тук, за да ви прегледам. Така. Така. Четири. След проведените изследвания се оказа, че имате далекогледство, като има 3 варианта, които може да си изберете. Те са да използвате очила, контактни лещи или мултифокална леща. Мултифокалната леща за тази възраст, на която сте вие, е най-подходяща, защото след поставянето на нея имате отлично зрение, имате превенция към очни заболявания с напредването на възрастта, но, както знаете, вие сами трябва да прецените какво искате. Добре, а какво представлява тази мултифокална леща? Как се случва, как се слага? Поставянето на лещата е оперативна интервенция с помощта на лазер, като доживотно ви няма да поставяте нито очила, нито контактни лещи. Малко ме плаши мисълта за оперативна интервенция, но щом казвате, че това е най-добрият вариант и реално няма да се налага да слагам очилата и лещите, бих се съгласил и бих искал да се подложа на тази операция. Добре, записвайте си час на регистратурата и когато решите, заповядайте. Благодаря ви много. Довиждане. Довиждане. Изминаха 2 месеца след като ми направиха оперативната интервенция и бих искал да кажа, че се чувствам много добре, вече виждам и изказвам искрени благодарности на специализирана болница Помощни болници за активно лечение Варна за това, че те поправиха моето зрение. Снимаш ли? Да. Напри ми знак, защото не чувам. Да започваме? Да. Хубаво се вижда с лупа. Няма число там. До животно тази леща е там. Не те, не биш. Може мултифокална леща. Това ми да спи.